Телевизия Европа, гледате Свободна зона, ще наблюдавате един необичаен формат. Защо е необичаен? Защото при мен е професор Захари Захариев. Обикновено с него водим разговори по теми, като например отношенията с Русия или проблеми и процеси, свързани с Русия и рускоязичния свят, по проблеми, свързани с Китай, по проблеми, свързани с инициативата Един пояс, един път, или разбира се по проблеми на БСП, тъй като професор Захариев е член на Националния съвет на БСП и е един от най-проникновените анализатори, човек с закваската на дълбочина на анализи още от времето, когато около Александър Лилов имаше един сериозен мислещ и анализиращ екип. Днес ще говорим обаче с опит да анализираме и на основата на общ прочит на изключително провокативна, може би в някаква степен сложна за четене книга, обемна, два тома, на израелския историк Ювал Ноа Харари. Това е първият том. Сапиенс. Кратка история на човечеството. Книга, която, как да ви кажа, тя е един от примерите, как книга, която ти съобщава неща, за които в дълбоки пластове на подсъзнанието си запазил спомен или си запазил някакво предположение. Допускал си, че това, което ще прочетеш, съществува или се е случвало. Когато обаче се прочете в систематизирания вид, както е предложено в този първи том, човек започва да си задава по много особен начин въпроса изобщо за смисъла на живота, за смисъла на философията, за смисъла на развитието. Това е един от тези продукти, каквито издателство Изток-Запад нерядко предлага на своите читатели. Трудни, сложни текстове, но заредени с откривателство. Добре дошли, казвам на професор Захариев. Добре заварили. Това е нещо, което наистина избрахме да говорим за него, защото по едно и също време заедно се сдобихме с текстовете, благодарение на любезността и на Любен Козарев, просто и с идеята да стигнем до някакви изводи. Кое е нещото, което най-сериозно ви изненада в текста на Ювал Харари? Първо бих искал да отбележа, че двете книги са практически неразривно свързани. Да, обаче аз почнах с тази, да, защото след това си оставих така да се каже пространство да поговорим и за другата. Иначе е точно така, те са неразривно свързани. Това и е човек да не бива да спира с първата, нали, да, книга, а трябва, да, обязателно да направи крачка и към втората. Homo sapiens, homo deus. Homo deus. Човекът Бог. Човекът Бог, да. Точно така. И това е провокация, кратка история на бъдещето. На бъдещето. Това е първото, което исках да отбележа. Второто нещо, което е, че те са неразривно свързани, защото на практика и двете книги са построени на базата на лекциите, които е изнасял професор Харари в Еврейския университет в Ерусалим. Едно от водещите академични представителства не само на израелската наука, на еврейската наука, но и в световен план. Той е бил, разбира се, и гост професор и в Щатите. Самия той е завършил в Оксфорд. Бих казал, че цялото му изграждане практически представлява една предпоставка, за да погледне към тези проблеми, които той разглежда, през погледа не на еврейския учен, не на англосаксонския учен,
а на човек, който е общувал с различни центрове на цивилизацията. Центрове на цивилизацията от миналото, защото значителна част от тях са свързани с Близкия изток, където се намира и държавата Израел. Второто нещо, което е, те кореспондират тези теми и с Библията, с Стария Завет най-вече. Трето нещо, което е, той, бих казал, е и също една неординарна личност. Знаете, че в Израел са позволени или са приети еднополовите бракове. Така че неговото семейство фактически е с друг мъж, ако използваме това понятие. Много уместно отбелязване на това обстоятелство. Аз ви предлагам, говорейки за такова на практика неограничено интелектуално пространство, каквото предлага двата тома на Ювал Харари, да не се ограничаваме и ние пред възможности да взимаме ето това, което казвате за семейството на Харари. Тази сутрин ми хрумна нещо, което го изговорих на глас. То е провокирано от вчерашно решение, резолюция на Европейския парламент с призив към всички страни членки да ратифицират Истанбулската конвенция. Българската реакция на този призив е, че Конституционният съд е отбелязал несъответствие между конвенцията и конституцията и нищо не можело да се направи. Аз обаче си казах следното и това беше моята теза. Не е вярно, че нищо не може да се направи. Тези хора, които стояха преди решението на Конституционния съд зад идеята да бъде ратифицирана Истанбулската конвенция, основно господин Станишев и групата негови съмишленици имат една възможност, ако искат наистина да защитат идеята си и да я поставят в центъра на още по-ярък обществен дебат, да развият идея, да издигнат идея за необходимост от промяна на българската конституция, както беше променена, за да има две колегии на Висшия съдебен съвет или при други поводи, например за продажбата на земя на чужденци, с оглед европеизацията на България и адаптирането и към европейските правила, сега да инициират промяна на конституцията, която да отстрани това несъответствие с Истанбулската конвенция и България да може да се присъедини към този документ. Очаквате ли от господин Станишев, с ясното съзнание го казвам, че той не е български депутат, но така или иначе е морален и политически фактор. Той е пак да... български депутат, български представител български в Европарламента. Да инициира идея за промяна на българската конституция. Не очаквам такова нещо. Първо, защото този проблем фактически свързан с Истанбулската конвенция и по-точно с трактовката на Истанбулската конвенция се превърна в една много сериозна, бих казал, от една страна разграничителна линия в българското общество, от друга страна, разбира се, внесе и определен дисонанс по отношение възможността за изработването на консенсус по жизненно важни проблеми, които касаят Европа и човечеството като цяло. Нонсенс е това, как така няма една да се направи това и никой няма да в момента да тръгне по този път, за който говорихте, така че това остава само в чисто теоретичен план. Но да има, не говорим и другото. Теоретично има възможност. Теоретично, разбира се, теоретично има възможност всичко, разбира се, но има и нещо друго, че реалните проблеми на България днес и в вътрешен план, и в международен, и в регионален план, дори ако щете, са толкова остри,
толкова злободневни, толкова пряко засягащи интересите на всеки един обикновен български гражданин, и това става все повече и повече, че едва ли някой ще възприеме насочването на общественото внимание в тази посока по друг начин, освен като опит да се отклони общественото внимание от реалните проблеми на обществото. Не, просто това е моята... Сигурно това ще бъде моят термометър политически показва, нали, ме води към този извод. Права два извода основа. Първият извод е, че ако в България има човек с таланта и интелектуалната мощ на Ювал Ноа Харари и със същата ориентация, то този българин просто ще бъде ограничен в своето право и ще бъде психологически потиснат, поради това, че България има изключително сериозни актуални и болезнени проблеми и не е до това да си променя конституцията в името на права. А Израел, който няма никакви проблеми, изобщо не е обграден от тероризъм и от нападения, не води войни и му е, както се казва, надвито на мастрафа, си е приело такова нещо. Вижте, това е, знаете ли, ще го кажа пак, това е въпрос на гражданска доблест, на последователност, ако си стоял зад един принцип, стой до край. Ако си лицемерен и пълзиш, както казваше Радой Ралин, щом си черви и пълзиш, няма да пискаш, че те мачка. Мачкат. Но искам веднага и да ви поразочаровам, защото четейки двата тома на Харари, това действително уникално изследване, после ще си позволя да кажа няколко думи по тази тема, защо е точно уникално, фактически няма под никаква форма и начин да стигнете до идеята за неговия еднополов брак. Въобще, че той има друга сексуална ориентация. Не, той под никаква форма, той говори вътре. Няма и подтекст. Да, той между другото говори и за хомосексуализма, говори за някои проблеми, говори за феминизма, лесбийството и така нататък, но той ги разглежда единствено в чисто биологичен и биохимичен не контекст. Само и в културен. И в цивилизационен, културологичен. С примерите от древна Атина. Точно така. И другото, което е Рим. Патрокъл, нали? Точно да, Рим. Така. И за Рим също примерите, които дава. Но другото, което е за мен и е по, може би най-добрата изходна точка, ако трябва да говорим за двете книги, всъщност, какъв е той човек? Политолог, историк, културен антрополог или, примерно да кажем, човек свързан по-скоро с информационните технологии. Или философ. Или философ, да, точно и, така. И знаете ли, ключовото е или, защото той е излишното, тъй така, като той е всичко. Какъв е вашия отговор, защото аз ще кажа моя. Той е всичко. Той е всичко, комплексен. Точно така. Но малко или повече, всичко това, за което той говори и начина по който го поднася, според мен може да, го, да ни позволи да го класифицираме, че преимуществено на всичко, той е културен антрополог. Аз бих казал обаче, не знам дали ще бъда прав, един особен вид философ на човешкото развитие. Ими, културната има един... антропология, тя се родее съвсем близко с това, което какво казвате. Какво огромно впечатление, така ме удари ме в главата. Нали? Той казва, да не се мислим за особено уникални, тъй като преди 10 000 години, примерно, е имало и други, които са били хомо, само че не сапиенс, хомо еректус, хомо неандерталци и така нататък. Тоест, разгърната типология на възможности за еволюция, която може да достигне, нали, до втора сигнална система, до език, до интелект. Тоест, казва така, можеше освен ние като хомо сапиенс да имаме още такива. И казва, как би изглеждал тогава лозунга на Маркс, пролетари от всички страни, съединявайте си. Това толкова ме впечатли. Да, и само бих искал тук да хвърля мост към, на базата на това, което си говорим за него, какъв е той, ако трябва него да го класифицираме в науката, в обществознанието. Значи, това, което той е написал, двата тома, практически го родее, според мен, с двама души, с много ярка среда,
в обществознанието, казано също, защото и при тях класификацията е много трудна. Значи едното е Фрейзър, Джеймс Фрейзър, златната клонка. Да. Между другото, доколкото знам, тя също е издадена на български език, език в издателство да. Изток-Запад, нали, което им прави чест. Да. Което така им прави е. Чест. И другото е с Арно Тойнби. Изследване на историята. Да. И между другото, ако човек отвори Google или пък съответно Wikipedia, той ще види, че и за тях, между другото, се срещат най-различни определения. Едни ги наричат, нали, историци, други ги наричат културни антрополози, нали, и така нататък. Защо? Защото, действително, това е, може би, вие сте прав, това е всъщност философия на историята, философия на цивилизацията. Точно така. Точно, да. И той прави нова крачка, според мене, в тази посок. Ето защо считам, че на тези две книги действително трябва да бъдат, бих казал, основно помагало за българските студенти, за всички тези, които хубава учат... Хубава работа. Те не знаят кой е... Тойнби, нали? Тойнби, да. Аз им говоря, нали, за това. Не, между другото, иначе сте абсолютно прав. Тук има нещо, което също просто в минутите преди да започне да крещи и да вдига шум Сашо, защото като отидем в новините, той става шумен, но преди не град Шумен, а вдига шум. Преди това да отбележа нещо. Историята на репресията, на цивилизационната репресия. Също много впечатляващо. Заговорих на Акацки в Шумерското училище и учителя ме наби. Това е много за... И ме наби. Абсолютно. Да. Не знам дали имаме време да кажем още по няколко думи. Еми, трамвая 12-тицата наближава, това значи, да. Че идват новините. Ще кажем няколко думи след това, след като се разтоварим от огромния обем новини.